Здравейте и добре дошли в подкастът за психично здраве на онлайн платформата Mindromeda. Днес ще си говорим за кариерно развитие, тъй като психичното здраве е обвързано не само с грижата за ума. Тя е обвързана с грижата за тялото, с грижата за нашето финансово благополучие, както и с грижата за професионалното развитие. Точно поради тази причина днес сме поканили кариерния коуч в Mindromeda Кристиан Банков. Здравей, Крис! Много ми е приятно, че си днес тук. Здравей, Меги! На мен ми е много приятно, че днес съм тук с вас да си поговорим за кариер коучинга. Тъй като ще говорим за кариер коучинга, искам да те попитам как ти стигна до този момент от твоята кариера да станеш кариерен коуч? Всъщност това се случи още през далечната 2016 година, когато бях сертифициран в една от компаниите, за която работех, и тогава бяха моите първи стъпки в кариер коучинга. След това с годините опит, това стана неизменна част от всеки един подбор, процес, разговор с потенциален кандидат, независимо той дали е подходящ за дадена роля или не. И така до мига, в който се присъединих и към екипа на Mindromeda. А как избра точно тази професия? Както при повечето хора, предполагам, се случва, професията понякога те избира теб. Никога няма да забравя първата компания, в която бях, всъщност, която ме научи. Това, което се получи тогава, е, че бях на едно интервю за английска компания и трябваше да отговарям за Executive Search за най-високо ниво, VP Board Level Appointment за много международни компании. Това, което се получи, е, че на интервюто ми дадоха да търся телефонни номера, имейли на вице-президенти от цял свят, което беше част така от задачата, за да мине интервюто. И след като се прибрах вкъщи, казах тогава на съпругата ми, че това, ако ме взема тази компания, ще бъде невероятен късмет. Те на следващия ден ми се обадиха и казаха, че са видяли нещо в мен. И всъщност така започна моята кариера по абсолютна случайност. И вече почти 10 години по-късно смея да твърдя, че не съжалявам за нито един миг. Преди да кандидатстваш в тази компания, представяш ли си да бъдеш кариерен коуч или да бъдеш в рекрутмент сферата? Не, дори аз в този момент бях на етапа, в който в една от най-известните платформи, естествено да не правим реклама, за обяви за работа, просто кандидатствах навсякъде, каквото стане там. Така че ми звъняха от всякакви компании, които нямах представа за какво става въпрос, така че просто отидох на сляпо. Казваш, че всъщност си отишъл на сляпо и в последствие професията те е намерила. Всъщност ти тогава си бил на една възраст, в която човек търси себе си и търси своя кариерен път. Ти какви съвети даваш на хората на 25 до 30, когато обикновено са завършили своето образование и се лутат и не знаят на къде да поемат? Между 25 и 30 години човек обикновено се осъзнава какво може да прави или вече се осъзнава в какво е добър. И истината е, че трябва да намери мястото, което да се чувства най-добре и това, което прави. Другото, което е важно, да има някаква визия за бъдещето, както примерно много колеги в HR средите задават въпроса как виждаш себе след 5 години. От моя страна, честно казано, е как виждаш финала на своята кариера, като какъв се виждаш като пораснеш, така да се каже, и съответно хората тогава задействат своето въображение. И когато задействат въображението си, това, което се получава, е, че те виждат своята мечта и това е най-истинския момент, в който те разбират какво искат да правят, да се занимават и оттам нататък вече естествено следва трудният път, в който трябва да разберат как да го постигнат. А не е ли най-трудното да разбереш какво ти е писано да бъдеш? Не пътя, как ще стигнеш до там, а да намериш призванието си. В днешно време има толкова много литература, информация, клипчета в YouTube, нашата професия в кариер коучинга.
приятели, близки, опции за фирми, които можеш да се срещнеш без дори да кандидатстваш по различни събития, да си поговориш с тях, те какво правят, да ти представят ценностите им, по какъв начин те биха могли да променят живота ти, мирогледа ти, че дори да нямаш никаква представа в какво си добър, какво можеш, само ако отвориш някакво устройство или по някакъв начин отделиш малко внимание на себе си и се погрижиш за себе си, ще можеш да достигнеш до най-вероятно максимално близко до правилния път и резултат. А ще ми кажеш ли с какво точно се занимава един кариерен коуч, тъй като това е една от модерните професии? Да кажем, че преди 20 години, може би, не е имало тази опция и хората просто са избирали своята работа и дори са продължавали да работят в една и съща компания 20 години. 25 години. Сега знаем, че това не е така. Да, и сега има такива случаи. По-интересното е, че на времето баща ми в някакъв самолет пътува някъде из чужбина и всъщност беше споделил на майка ми, че е бил до някакъв ловец на глави. Нали, 20 години по-късно аз съм точно това, нали, доста забавно като факт. Иначе, що се отнася до кариер коучинга, това е много близко до рекрутмента и бих казал, че няма как без да разбираш от пазара, да си правил подбор, да бъдеш кариер коуч. Защото това е част от рекрутмента да посъветваш един човек по много различни направления. Дали ще бъде за CV или LinkedIn профил, дали този човек нещо, което в днешно време е доста модерно да се преквалифицира, т.е. transitional skills. Дали този човек пък има липса на мотивация, това, което говорихме в началото, как един човек да се ориентира правилно. Това да разбере как се представя на интервютата, има ли някакъв проблем, защото ти можеш да бъдеш и най-добрият професионалист, но ако не можеш да го предадеш, да се продадеш на отсрещната страна, това би било невъзможно. Да, тези sales качества, които за съжаление мисля, че липсват при голяма част от хората поради някаква неувереност, може би трябва да се работи по-скоро и върху самочувствието, предполагам, в някакви моменти. Да, върху самочувствието или по-скоро бих казал увереността е по-важното нещо, защото когато човек знае какво струва, какво може да прави, по време на едно интервю за разговор от срещната страна, колега, който е HR, както и hiring manager, веднага ще доловят това. Защото в крайна сметка едната страна гледа каква е мотивацията, какви са качествата и всъщност какво може този човек да направи за тази компания. Вече както в днешно време се получава, по време на едно интервю за разговор, не само бъдещият служител или кандидатът трябва да се продаде на компанията, по същия начин компанията трябва да се продаде на кандидата. Казвайки, че понякога не само кандидатите трябва да се продадат на дадена компания, ами и компаниите по някакъв начин трябва да се продадат на кандидатите. Какво визираш в този случай? С навлизането на все повече международни компании на българския пазар, това доведе до много сериозна конкуренция за качествените и високо квалифицирани служители, както и всъщност за абсолютно всички служители бъдещи. И тази конкуренция при работодателите всъщност наложи те да се борят за всеки един служител. Това нещо пък се оказа супер за пазара на труда, защото влезнаха допълнителните придобивки, така вече познатите ваучери за храна, допълнително здравно, почти няма компания, която да не го предлага това нещо. След това влезнаха мултиспорт картите. Оттам нататък вече всяка една допълнителна придобивка, като нещо, което се получи по време на COVID с Home Office, много компании го отхвърляха допреди това. След това осъзнаха, че работата може да се върши и от къщи, така че това нещо се промени. Home Office стана изключително важен за всеки един служител. След това допълнителните дни отпуска, нерегламентираното работно време или така наречените flexible working hours, човек да прецени спрямо личните си ангажименти, кога да работи, кога не и да свърши нещо друго.
Така че тази конкуренция при работодателите, която направи все пак и висока конкуренция за високите позиции на пазара на труда, всъщност е изключително полезна и това нещо е много хубаво, когато се случва на един пазар на труда. А говорейки за преквалификацията, знаем, че в днешно време това е нещо много модерно, тъй като това може да се случи не само с висше образование, с записване на втори бакалавър или допълнителна магистратура. Вече има и най-различни сертифицирани курсове и обучения, които могат да помогнат за кратко време човек да се преквалифицира. В кои среди смяташ, че има най-много хора, които го правят това нещо? Career transition, по друг начин казано, може би в кариер коучинга едно от най-трудните неща, защото трябва да се идентифицира какво може един човек, кои са силните му страни, по какъв начин той се отнася към работата си, дали примерно има attention to detail, нали, внимание към детайла, дали обича пък и може да бъде авторитет пред колегите си, т.е. примерно project manager, team lead, ръководна длъжност като цяло, дали може да се вглежда в тънки детайли или пък има умението да вижда голямата картинка за много кратък период от време. Това са неща, които по време на нашите сесии ние идентифицираме и съответно гледаме така наречените transition skills. По какъв начин този човек може най-лесно да се преквалифицира. Също така в Transition Skills това, което правим по време на нашите сесии е да влизаме дълбоко в ежедневието на хората с цел да разберем как те се чувстват щастливи, какво ги прави щастливи, какво наистина могат да правят те и както съм споменавал на много колеги, на мен любимият ми примерно въпрос е какво можеш да правиш. Това бях на 16-17 години, когато кандидатствах за първи път за работа и моята бъдеща шефка, нали, гледайки един ученик пред себе си, нали, просто му пита какво мога да правиш. И всъщност тогава си спомням, че единственото нещо, което успях да кажа, ми мога да говоря с хора, владея 2 езика и каквото ми дадете като цяло. Така че накрая всъщност това, което се получи в моята кариера е точно това. Мога да разговарям с хора на всякакви теми, мога да ръководя техните кариери, мога да им намеря работа или мога да им помогна те да си намерят работа. А смяташ ли, че българите все повече се отварят към идеята да сменят професията си изцяло? Да си обърнат живота на 360 градуса? Ами да, глобализацията в момента, това, което предполага е, че във всеки един момент може да промени кариерния си път. В някакъв момент нещо служи като катализатор на този процес и човека от днес за утре очаква, че ще успее да се справи. Съответно, ние с годините, на времето както един човек започва работа на едно работно място и там се пенсионира, това в днешно време е почти невъзможно да се случи и съответно се роди job hopper термина, нали, че човек често си сменя работа през няколко месеца или всяка година, което е една тенденция за хора, които примерно или нещо не е наред с компаниите, които те са избрали, кариерата не е тяхната в това направление или при тях има някакъв проблем, който кара техните работодатели да се разделят по някакви причини с тях. А смяташ ли, че тази честа смяна на работата по-скоро вреди на CV-то, отколкото да помага, тъй като знам, че има хора, които сменят често работата само за да получат една идея повече пари за това, което вършат в предишната компания. Но всъщност в един момент, поглеждайки едно CV и гледайки, че този човек е минал през, не знам, N брой компании, не вреди ли това на CV-то му? Честно казано, зависи кой го гледа. В началото на моята кариера и вярвам началото на кариерата на всеки един студент, да кажем, нормално този човек
да стъпва накриво, да работи ниско квалифицирани професии за по-малко пари, докато учи. Или говорим за вариантите, които няма кой да ти даде шанс, няма кой да ти удари едно рамо, нали, мама, тати, баба, дядо, чичо, приятел или който и да било. И съответно ти трябва да си проправиш пътя сам. Това се случва на изключително много хора. Аз бях по абсолютно същия начин. И сега като си погледна CV-то, дори естествено в LinkedIn съм го махнал, но ако погледна CV-то си, аз съм сменял на 7-8 месеца, на година и половина работата си в някакъв период. След което, нали, се вижда тенденция, която, нали, аз се задържам все повече и повече на работното си място. На предишното ми работно място бях в продължение на 4 години. Така че, когато се вижда някаква тенденция и примерно човекът последните му 3-4 работни места е бил за по 6 месеца, по принцип, от гледна точка на бъдещ работодател, най-лесното нещо е човек да попита. Защо? И каква ще бъде причината, която кандидатът ще ни каже. Ако това се случи и е приемливо, означава, че просто човекът е на такъв етап. Ако обаче не ни хареса отговора, означава, че имаме някакъв потенциален ред флаг и ние трябва да поровим малко повече и да разберем повече неща за това. Ти самия каза, че съвсем нормално е, сменил си доста различни позиции, професии, студентска работа, нали, нещо през което може би всеки един студент минава. Смяташ ли, че си успял да вземеш от всяка една работа по нещо полезно? Да. Даже нещото, с което се гордея, въпреки това, че аз до ден днешен поддържам близки взаимоотношения с мои бивши работодатели. Така че в това отношение, нали, от моя гледна точка, запазването на взаимоотношенията е най-важното нещо. И да не забравяме, че българският пазар на труда и като цяло България е малка и рано или късно винаги ще намерим общи познати. Така че впечатлението, което оставяме у хората, е изключително важно. И в крайна сметка ние работим с името си, така че това е най-важното нещо, което накрая остава. Надявам се, че последното нещо, което каза, е достигнало до нашата аудитория, че все пак човек трябва да стои зад името си. И ние всъщност много често в Mindroom да говорим за човешките взаимоотношения. Имайки някакви определени качества в общуването с другите, наистина можеш да успееш да запазиш името си и да продължаваш да имаш добри отношения с бивши работодатели, както и ти самия каза, с бивши колеги, защото в крайна сметка никога не се знае на къде ще те отвее вятъра и дали в даден момент няма да се върнеш при този човек или няма да работиш отново с тези хора. Пък на мен ми се иска да се върнем малко към преквалифицирането, тъй като настъпва един момент от годината, в който всеки малко или много преосмисля целите си и живота си като цяло, мечтите си. Обичаме около Нова година, януари, да си поставяме така наречените годишни цели и обикновено в чести случаи се случва да ги изпълняваме до края на януари и след това ги забравяме и се сещаме за тях края на декември. Смяташ ли, че хората започват да се преориентират именно в този период от годината? Да, има го този феномен. Много хора осъзнават какво са постигнали през изминалата вече година и започват да си мислят финансови цели, кариерни цели, съответно пък работодателите в края на годината или началото на следващата правят годишните ревюта, кой как се е представил, съответно повишаване на заплатите, годишни бонуси, така че влизаме точно в този динамичен предколеден и в началото на следващата година период, в който всъщност най-много хора започват да сменят работата си. Това от една страна е нормално, предвид динамиките на пазара, всеки един иска все повече и повече. От друга страна пък в крайна сметка е важно и човек как се чувства на сегашното си работно място.
днешно време е много важно човек да се чувства първо сигурен, дали е заобиколен от добри колеги, дали прекият му ръководител има правилното отношение към него. Правилно казвам спрямо самия човек, защото това вече е въпрос на гледна точка. И оттам нататък това, което се получава е, че хората непрестанно искат все повече и повече. Има такива хора, които гонят целите си до край. Има такива, които се ръководят от това какво техни близки приятели, роднини или който и да било са казали или пък са гледали някакво клипче в YouTube и всъщност той им действа по такъв начин. Така че е много важно във всеки един момент ние да знаем защо го правим. Дали го правим просто заради едните 100, 500 лева, 1000 лева повече и ако го правим за това, какво ще получим, но какво рискуваме. Иначе най-важното нещо е човек да се чувства добре и оценен. Мисля, че тук също е много важно да споменем и наистина обкръжението. Защото ако си обграден от мотивирани хора, амбициозни, искащи да постигнат нещо повече и гледайки винаги нагоре, то тогава може би и самия ти би се мотивирал да искаш да смениш мястото, на което си, да искаш да учиш повече, да се издигаш по корпоративната стълбица дори. А пък от друга страна, ако си заобграден с хора, които са по-скоро инертни и следват стария тертип, така да го наречем, на работа, на мен тук ми е добре, компанията ми плаща, мога да се пенсионирам тук. Мисля, че и това е определено от значение. Взимате ли предвид отношенията в семейството, например, или с приятелите, когато правите такъв кариер коучинг? Средата е много важна. В зависимост от това в каква среда вирееш, вероятността това да ти се случи, каквото и на другите, е много по-голяма, отколкото, примерно, ако си вълк единак, да кажем. Ако си вълк единак, означава, че сам си достатъчен, по никакъв начин мнението на другите не те вълнува и това, което си наумиш, това ще правиш. Ако се ръководиш от чуждото мнение, това означава липса на самочувствие и съответно трябва работа в тази посока. А ако ти имаш някаква визия за нещата, как ще се случат след 5, 10, 15 години, планираш финансово, примерно семейство или пък планираш почивка или каквото и да било, нали, тогава има друг начин на действие. Така че в зависимост от самия човек, нали, затова и нашата работа е толкова трудна, защото има толкова много променливи, че няма едно решение за всеки един човек. Със сигурност. Няма как, примерно, да прочетем книгата на някой, който е милионер и ние да станем милионери. Това е невъзможно, защото човека си го е направил по неговия начин, в това време, в онази среда и вероятността да може да се повтори е изключително ниска. Затова всеки един кандидат или човек, с когото разговарям, винаги съветвам да търси неговия си начин. Може да получи изключително много съвети, но все нещо ще трябва да се промени от него самия. Да, в твоята работа всъщност присъства и много психология. Това да разчетеш човека от среща, така че да го насочиш по правилния начин да разреши своя проблем. Всъщност това доста се допира до начина на работа на един психолог. Така е, да. Тук исках да те попитам и за новото поколение, Gen Z. Не смяташ ли, че те са една идея по-нетърпеливи, да кажем, търсят активно своя път, искат да го намерят, искат да се развиват, но нямат търпението за това. И просто скачат, пак се връщаме към джобхопърите, просто скачат от работа в работа и общо взето attention span им, така да се каже, е много по-нисък и всъщност докъде ще доведе това? Трудно е да се генерализира едно цяло поколение. Нали, както ти споменах по-рано, в работата ни разчитаме на индивидуалния подход. Няма как да кажем този работи това, значи е такъв.
нали, и така нататък. По същия начин, нали, за цяла една генерация не може да се каже нещо. Да, естествено, света еволюира, има много неща, които се променят. Има твърдение, че няма нужда да знаеш кога е създадена българската държава, историята, някакви важни детайли, които за нас, нали, просто на сън да ни бутнеш, ние ги знаем, защото просто са на една ръка разстояние в телефона. И това по някакъв начин, нали, променя нещата. След това сме засипани от изключително много информация, която предполага малко фокусиране върху един детайл и в последствие нещата да се задълбочават. Не могат хората да се задълбочават, защото се разсеват постоянно от странични фактори. Телефона звъне, нещо се случи, на компютъра правим нещо, играем игрички. Всичко в днешно време е направено малко по-повърхностно и съответно човек трябва да избира. И всъщност тук е разликата. Има едни деца или поколения, които избират по един начин, други по други. Тоест родителският фактор е най-важен в момента. Това на къде ще бъде насочено едно дете. В ранна детска възраст. Там нататък, нали, това какво ще се случи с нашето поколение, кой ще ни плаща пенсиите след 30-40 години, нали, това ще разберем. Добре, аз смяташ ли, че едно дете може от малко да покаже какъв ще му бъде професионалният път? Сина ми иска да стане ветеринарен лекар, защото много харесва животни. И е фен на доктор Пол. Това съвсем не означава, че пък той в някакъв момент няма да реши да прави каквото и да било. Така че рано или късно всеки сам се избира пътя. Дали ще бъде насочен от родител или от някой близък приятел, или сам ще достигне до извода, вече това няма как да се предвиди. Но в общи линии относно поколенията няма как ние да очакваме едно поколение, което е обградено от всякакви медии, апликации и различна информация на една ръка разстояние, да очакваме да може да се фокусира. Това нещо се изгражда и в случая това, което се случва е, че се разрушава от поколение след поколение. Така че не можем да виним абсолютно никой, а самите себе си. Така че това, което е най-доброто решение, просто всеки сам да си обръща внимание на това и по някакъв начин да има някаква превенция. По-дълго време да се концентрираме върху едно нещо да го правим, примерно да спрем телефона без звук или да го махнем в другата стая. Ето сега се чувствам изключително странно, че съм без телефон и осъзнавам как часовника ми през цялото време вибрира, че нещо се случва. Така че, нали, аз също дори в момента бивам разсейван от различни фактори, но е въпрос на концентрация и на някакъв вид самодисциплина, за да можеш да устояваш дори на изкушението, наречено информация. Да, и може би на желание също. Ето, желанието трябва да се подреди и породи по някакъв начин. Ако не се лъжа, около 3 седмици са необходими на човешкия мозък, за да може да се превъзпита. Тоест, дали ще пушим, дали ще пием, дали ще четем всяка вечер, дали ще гледаме телевизия всяка вечер, ще играем игрички, или фитнес, или гимнастика, или каквото и да било. В общи линии бих посъветвал всички, пробайте за 3 седмици точно, стриктно да правите едно и също нещо, може и да се получи. Тоест, дисциплината винаги е тук, желанието е тук. Не обратното. Дисциплината е максимално ниско, желанието е максимално високо, защото обикновено човек, когато реши някаква промяна, особено покрай Нова година, това, което се получава, че изключително хайпнат, всичко ще се случи веднага, ще си купя това, ще си подредя деня така, вече няма да се случва по този или по онзи начин и една седмица по-късно всичко е пълен провал. Говорейки за тези цели, да кажем, че си поставяме като нова цел за годината да започнем някъде нова работа. Откъде тръгва изграждането на едно добро CV? И доколко е важен и LinkedIn профила, тъй като пък оттам също могат да дойдат добри предложения, а доста хора пропускат този важен момент. Истината е, че всичко е важно, защото съвременният работодател, това, което прави, е да провери по
в LinkedIn, например, профила на човека, как изглежда различно от CV-то, какви публикации има, какви неща харесва. Има много такива работодатели, за които е важно това нещо. Буквално интернет присъствието на бъдещия служител, в зависимост от ролята, разбира се. Така че и CV-то, с което кандидатстваме, и LinkedIn профила са много важни. Много хора, например, започнаха да кандидатстват единствено и само с LinkedIn профил, което пък на някои работодатели не им се харесва, защото все пак LinkedIn е платформа за професионалисти и те разбират, че примерно човекът не е направил усилие да си подготви CV-то, а използвал LinkedIn шаблона. В други случаи пък е обратното. Нали, има CV, пък супер изглежда CV-то, LinkedIn не е окей. И като се замисли човек от страната на един бъдещ служител, какво значение има дали съм с CV или с LinkedIn профил? Принципно няма, защото най-вероятно или задължително е да пише едно и също и на двете места. Но реалити чека с различни работодатели всъщност показва, че всеки един детайл е важен и просто това, което трябва да се направи, всичко да бъде добре подготвено и да пише едно и също. Да няма разминавания и това е едно от нещата, които също като кариер коучове се занимаваме, как изглежда нашият професионален опит, написан в LinkedIn или на CV. Ако успеем да опишем труда си, професионалните качества, проектите, по които сме работили, всеки един детайл, без някои несъществени, които за едни е важно, но пък за бъдещия работодател не е, трябва да се направи едно компактно CV и съответно тези неща да бъдат прехвърлени в LinkedIn. В LinkedIn пък кое е важно? Ключовите думи са важни. За да стигне колега, който се занимава с подбор на персонал до LinkedIn профила на този човек, трябва да има някои ключови думи, които със сигурност да фигурират там. Фигурирайки означава, че той ще бъде открит и ще се свържат с него. Тоест увеличава шансовете си за повече кариерни възможности, което е част и от работата ни, да отворим максимално много брой врати, които да се отворят пред кандидата и съответно да има възможност той да си намери мечтаната работа и да стигне до момента, в който има повече от една оферта, която да всъщност да му помогне той да си избере правилното място. Защото получили се така, че има един кандидат повече от две оферти в един момент, когато той трябва да избере следващата си кариерна стъпка, всъщност означава, че той е придобил вече достатъчно добра експертиза, качества, оценени са. Естествено ще бъдат оценени най-вероятно и на различна сума според различните компании, но тогава идва момента, в който кариер коучинга всъщност достига до финалния си етап и то е коя компания е по-добра, коя позиция е по-добра, кой екип би бил по-добър, защото ние все пак имаме информация за огромен брой компании, с които работим или имаме кандидати от тях и имаме вътрешна информация какво се случва. Така че можем и да преценим, и да дадем адекватен съвет и аргументация, защо трябва този човек да приеме тази оферта спрямо другата. Тъй като пристъпваме към финала на нашия разговор, какво би дал като съвет на нашата аудитория или каква мотивация би дал на хората, които ни гледат, имат нужда от нещо подобно в този момент? Предвид целият ни разговор и всичките теми, които успяхме да преминем, това, което бих казал на всички вас, би било всеки един от вас има някакъв инстинкт, някакво чувство, което ни побутва винаги да се движим напред. Това, което е най-важно в случая да направим, да се вслушаме в това чувство и да се опитаме да го аргументираме с някакви факти. Ако имаме и двете, означава, че сме на правилната посока. Много от вас ще тръгнат да си сменят работното място така или иначе в края на годината или им предстои в следващата година някаква кариерна промяна, дали ще бъдете повишени и така нататък. Това е момент, който всеки един трябва да бъде радостен.
Това, което мога да ви кажа, имаше една приказка. Един баща и дъщеря. Дъщерята завършва изключително успешно, пълна отличничка и той казва следното. На двора има една кола, която е изключително стара. Отиди с колата до магазина за коли втора употреба и попитай какви пари ще ти дадат. И това действие се случва в Щатите. Съответно, нали, момичето се връща, сумата е $1000. Много е стара, надраскана, не става. Добре, казал бащата, отиди до автоморгата тогава с тази кола и питай какви пари ще ти дадат. Връща се тя, казва, въобще никой не кара тая кола, толкова е стара, повече от $100 няма да ми даде. Добре, чудесно. И аз сега отиди в клуба по ретро автомобили с тази кола и ми кажи те какви пари ще ти дадат. Връща се момичето изключително щастливо, радостно, не можещо да повярва. И казва, татко, няма да повярваш. Предложиха ми $100,000, няколко човека веднага я взимат. Казаха, че е изключително запазена, страхотен автомобил, няма търпение да я купят. И той казал, това е чудесно. Сега вече знаеш, че притежаваш нещо, което е стойностно, но трябва да бъде показано на правилното място. С други думи, уважаеми зрители, това, което трябва да запомните в случая е, че трябва да намерите мястото, където сте ценени най-високо и вие се чувствате добре. Всичко останало е без значение. Ако вие се чувствате добре и сте оценени, кариерата и заплатата, всичко ще върви ръка за ръка. Благодаря, Крис, за прекрасните думи за финал на днешния епизод и за участието ти днес тук. И аз ти благодаря много. А вие, за да не изпуснете и следващия епизод, последвайте Mindromeda в социалните мрежи YouTube, Spotify, LinkedIn, TikTok, Instagram и Facebook. Пожелавам ви весели празници и до нови срещи! Весели празници! Чао!